Kurat. Kurat na Toma. Oh shit! Ajde, krevaj Toma! Abbe, ajde, čekaj. Lisa, daj. Fuck! What? Je. Boli, kapući. Kapuci! Čekaj, kompukiran. Bebe kompukiran. Tvoja. Clash Royale klub. Ja se igram. Pišete ovo komentar. Arena 8 su. Ajde, piši. Ajde. Moja arena je najsebna. Upredam vam. Kako ti se vika glupeden kanala? Star Gaming. Ajde, reći da se subscribe-uvat na njega. Star Gaming. Kaj mi puštam link. Aj, mi si izvoj ova pička. Lažiš, nema da mu pušti. Stvarno, kaj mi puštam link. Nema da puštiš. Ćao! O, stvarno mi je ovo čudo to. Izva... Ajde. Stop. Dresuj da u pičku mater, alo, gente. Da li to frle? Ne, ja bi te otpuštio ono. Gece. Gece, ujde u pičku mater. Stvarno, neću sa tebe. Moram si na gazu i na gazu. Glesa. Ko ti velja, ja ti jeba pipero. Ej, vikec. Ko ti velja, ja si jeba pipero. Ajde ću sa tebe. Ubo. Ne možem. Već mora se Čekaj, treba nešto... Crossword! Ej, čekaj. Čekaj, ела да се правниме, бе. Чекай, сега име на стадиона. Чекай. This is my... Subscribe-нете! Курац! Чекай, бе! Курац! Кой си ти, бе? Судия Петър ще скока на Федер. Судия Петър! Скока на Федер! Чути, Жена ти е курва судия. Судия! Жена ти е курва судия. Чути, бе! Чекай! Ajde. Šoj me lajmer idem. Strašno malce. Ej, što pregneš? Vidim, ovo ko završi video, to preš opre. Ajde, već snimam, budali. Iskađi! Čekaj, ja da probam s kamera tu pičku mater. Na. Samo nešto da ako si pricao ili ako mi se potroši baterijata. Trčaku! Ti skači ovije dvajcata. A oni je dvajcata onda se trudat. Za žal. Ja ne sad trudam nikogaš. Begaj. Tako ovaj se trudi. Ej. Ako se potroši baterijata kraj na video, to ke mi dama pičku mater. Snimajte meni. Če stopiram zega 4 minuti. Brate, ajde, snimaj. Kurde, radiš. Što reče kureden? Mogu... Čekaj ti mater to.
Се, ajme да шетаме, мас. Суди. Абе, чудете, брат! Ке те снимам, ке те... Полиция ке... Вуса той. Белай ме! Купи ме компири пържени. Немам пари. Нема бизнес, нема пари. Имам 5 дена. Свърна? Съм 35, ти си купам компири. Кампири. Ке ми дай некой 15 денари? Курат. Ама да ми вратиш ли училище, сърце? Дай ке ти вратам. Колко смешно беше. Човек, къде смешно? А, да ба! Айде, Шумбо! Таман ютуберите може някои сръбски ще видят како изгледа во Битола. Битола, македонци! И пак да се вратим методи. Сърбия ни се боса. Абе да! Съм много паметен. Да, бе сега! Кой ме дома, за да вземем топка. Да. И пак да излезе. Да, стvarno много глупи Друг сте. път, който излезе, ще вземем топка, то ще се Ке договорим. завършам видеото. Кога? Знаеш кога? Ще пръдни баба ти. Не, чути. Ке видиме онде на стадион, да ви го покажам битолския стадион. Ама сега ке го дам Сумирай го, го видят пол. чакай. Не толкова. Иначе вака не е изумирана, а вака е изумирана. Айде тебе. Не се гледат. Балкан смогне. Жой бе, пиде. Абе, айде. Балкан смогне. Къде? Ме стресува. Не си. Не. Бале. Не. Акай, басейно дадиме малце да се сплати. Да, бе. Имаш пари? Нема бизнес. Ако не ще ме пари. Хайде, брат, дойме. Ajme do kaj kraju i se vraćame i ajme na stadion. Mari, ajme da spravite, da vidimo kako izgleda. Da vidim kako izgleda. Onda je kao i tumba kafe? Da be, da, onda Ajde, bratki mi se potroši baterijata, treba da mi se javi mama. Ajme, vaka napravimo, da si kupimo nešto što sakrame, imаме tumbe kafe gore. Ajme da kažemo. Nemoj najljubo. Stvarno, be. Najubo je ovde. Абе, да, najjubo. На Чумурино е najjubo. Абе, що Болбо je ovde, isto je Тюмурно. Най-гърдо е на Чумурино. Ото е най-гърдо. Ovde je Болбо je. Ние па на турниру. Treba da plesimo. Da, ovde, ние освоихме второ место и дома имам медал. Много играхте? А? А вие четвърта освоихте. Пелистър четвърта. Зато ме победихме 5-0. Ама зато изгубихте от Фурса. Да, бе, да, ти имаше един от 2006. Па и ние kako ти победихте. Имаше. Не беше тук. Ето, ево тогаш беше полуфинале, брат. Нормално да ги оклад. Полуфинали? Дай ние си оклайме даре, ако е за това. Айде, оклайме гацето да ме видим. Или даре, или бичето, или... Гацето, който име? Гацето бе, гацето. Днес ще смислим. Ангела оклайме. Коя? Филип Ангела. Да. Ангела. Филип Ангела. Филип Ангела. Ангела ще го слапе, тук не треба. Филип Ангела. Оре, Филип Ангела. Не казваш ти. Ангела се презива. Ангела Левски. Не, Ангела. Ангела се презива. Ангелевски. Не. Не може Ангела се презива. Може. Има, например... Кой сака Димовски? Що е ова, бе? Пръв път го гледам. Кой сака Димовски? Кой сака Димовски се презива? Вака се презива. И аз... Скали. Скали. Гущер, ено, гледаш. Кай? Крокодил. Гущерите се... Ено го пълно. Кой се ме море, 2-3 са. Не може да се видят, брат. Че, аз и нещо друго има. Ела, те знам. We are the champions.
дълбо. Бока. Пошувай се. Еве ги. Енай бе, енай горе. Да. Браво бе. Доганчи. Ете го sad stadion. Čuti bе, ti je šampion jedan. Listerci šampioni se. Ne bе ti. Mora pe listerci našite. Bitolskite. Pitolskите кърмаци. Žbe. Gajle mi je. Jasti su me helko. Bale. Od takade. Sa hičkim barite. Bravo. Onda se pravi nova... Jaz sem судията, бе. И одеш. Там на терен имаш чуба, бе. Туалетни. Фърма туалетни, не са туалетни. A fuck. Ela odgore, ela odgore. Чуя се, да, брат. Ние на всички гледахме, всички пътя. От най-горе гледахме. Беше най-добре ние. Оти сме тука. Оти овде е затворена. Беше най-добре. Брат, овде дрога може да има. Друга баба ти тя най-добре. Ама како, много паметно. Айде, качвай се горе. Сега прави терен тур. Терен тур. Стадион тур. Повезаш хембарите. Не може да се гледа. Скупски пички! Море, айде да берем, че повързваме. Чекай да го снимам, Айде да влезиме, бе. Да влезиме. Знаеш како ти? Онде се прави трибина. Ке се префърлиме от тъмно. Чекай. И сега ще се види по-убаво. Да се качам най-горе. Лако да снимам. Лайкова, че имате ови видео. Не знам коliko. Fuck. Ето sam каза. Juče je bilo Juventus Real. Ja sam bio za Juventus. Real pobedio pičku mater se da fati, znaš? Си го гледаме стадионно. Проблем? Сега овде. Шак! Що, заключа? Ако заключа? Та велики ти поеба, матер. Бегай! Не! Немoj, Павел! Айде, отвори. Викс, готово. Викс, слепо. Готово, айде. Слегти. Ще скокат на Федери. Айде, сега никой ми найде се. Вземи от моите. Към моите. Не, ако найде. Защо ще кепреш? Взимам микрофон на баба ми. Ще кепреш. Ще си купа му. Аз конфликт. Завърши, бъде с снимане. Ще ке купиш? Ще си взимам. Бъде с завърши с минание. По минание.